темата, как да, да достигнем недостигнатите, как да докоснем този невярващ свят, как да го достигнем за Господа. И четем Божието Слово, Лука 10:2. Четем Лука 10:2. Едно слово, което много често се цитира. И каза им, Исус им каза, жертвата е изобилна, а работниците малко. Затова молете се на Господаря на жертвата да изпрати и работници в жертвата си. Амин. Така ще толкова често го споменаваш това. Все да отидем до този погибен свят, все да им говорим, все да ги каним в царството на Бога, все да им говорим това благовестие. Няма ли да свършат тези покани? Не, няма да свършат. Като сме на тази земя, ще се прикарваме да каним души на покаяние, да им предаваме благата вест. Няма да спре това. Докато хвалих на Господа, се замислих, кои са вечните служения на църквата? Кое е това, което правим на земята, ще го правим на небето? Първото явно е хваление, нали? Второто сигурно е да благодарим на Бога. Третото сигурно е да се покланяме на Бога. Това са вечни служения. Има и още едно служение, което е вечно. Сега, може би няма да се сетите от първия път. Това е да управляваме заедно с Господа. Това ще бъде вечно служение на църквата. Да управляваме. Да управляваме света след всичко. Новия свят. Това е да управляваме с Господа, да царуваме с Господа. Но царуването е свързано с управление. Замислете се, кои са вечните служения и постоянствайте в тях. Но, макар и временно, само докъде всичко свърши, до края на живота ни, ние трябва да служим в жътвата на новите души. Как ще служим? Както Бог те воли, но трябва да сме част от тази жътва. Дали ще подпомагаме с молитви и финанси, дали ще го правим лично, но ние трябва да чувстваме този духовен ангажимент да служим. Жътвата да бъде успешна. Житото да бъде събрано в житниците. Тоест, душите определени за спасение, да влязат в кошарата на Христос. Защото ние не сме единствените овчици на Христос. Бог има и други овчици. И те трябва да влязат в кошарката. Дори когато говореше за езическия свят, Христос, когато говореше на своите ученици, той каза, аз съм овце от други места. Не си мислете, че само съм дошъл за Израел по плът. Аз съм казал и други, които трябва да ги събера. Искам да обърна внимание на един текст, който много често четем в църква, но искам да го видим по начин, по който може би така не се замисляме, макар че той е директно в текста. И това е Деяния на апостолите, първа глава, от 6 до 8 стих. Разбирането на това слово е било от особена трудност за първата църква, съставена основно от евреи. Ранната църква. Знаете ли колко време е трябвало? Всички юдейски схващания, всичко свързано с юдейската традиция да бъде изоставено. И да знаят, и да вярват, и да служат не само на своите си, но на целия свят. Мислили сте, когато Христос говори за любов, внимателно прочитали сте текста, където ще говори да любим Бога, да любим Словото. Но Исус казва и нещо друго. Казва да любим
каза, който пази, който люби моите заповеди. Който ме люби, ще пази моите заповеди. Тоест, до голяма степен, любовта ни към Бога е свързана с пазене на заповеди. Ще кажа, на тези заповеди са Словото. Но Исус умишлено говори за Словото, Той говори за заповедите, за да може църквата да обърне внимание в този момент. Преди да се възнесе Христос, Той остави заповеди на учениците. Дори преди да бъде разпънат на кръст, Той остави заповеди. И след това Той наново ги каза и разшири всичко това. 40 дена Той е давал заповеди, какво трябва да правят, след като той отиде от дясната себе, от дясно на Отец. Това са били директни нареждания, какво трябва да се случва в църквите, в живота им, изобщо всичко. Какво трябва да се прави? Когато една армия настъпва на определен фронт, тя получава заповед от щаба как да го направи. Как да се разгърне, как да атакува, с какви сили, от кои посоки, по кое време. Всичко. Четем Словото на Бога. И тъй, веднъж като се събраха, това е след възкресението, те го попитаха, казвайки: Господи, сега ли ще възвърнеш на Израел царството? Сега ли ще бъде възстановен Израел като държава с божествено управление? Сега ли ще се случи това? Четем седмия стих. Хората се интересуват от царството на земята. Пък Бог се интересува от царството на небето. Ние се молим за тази хубава държава, за нашата мила родина, но повече от всичко трябва да се молим за царството Божие. То да се разширява. Защото ако царството расте, и държавата ще е добре. Винаги е така. Той им рече: не е за вас да знаете години или времена. Спирам за тези, които малко по-сериозно, по-дълбоко искам да кажа, не искам да обиждам никой, които по-дълбоко разглеждат писанията. Виждате ли какво пише между години и времена? Какво пише? Или. Какво значи или? Как се употребява или? Като част на речта, как се употребява или? Има ли заменяемост, когато има или? Има ли заменяемост? Едното може да се замени с другото, когато има употреба на или. Да. Да. Така че, когато четете пророческите книги и пише времена, става въпрос за години. Когато пише употребата на време, става въпрос за година. Когато казва половин време, казва половин година. Не знам, важно ли за вас това да го знаете. За мен е важно да си ги знам тези неща. Защото като следвам писанията, да знам за какво иде реално. Това полезно ли ви? Да. Добре. Който Отец е положил в собствената си власт. Казвам, всъщност какво казва Исус? Това не е предмет за разговора сега. Това не е важното за момента. То ще бъде важно в друго време. Важното е следното, осмисли. Но ще приемете сила. Това, което трябва църквата да се вълнува, е да приема сила. Не като еднократно преживяване в кръщението със Святия Дух, а като непрекъснато преживяване всеки ден от живота. Също Бог казва: не спирайте да приемате сила, защото тя ви е необходима за... Там е писано за какво? Не да си правиш собствено служение. И когато тази сила е върху теб и действа, когато този поток чрез твоята вяра
е освободен в живота ти, ще бъде свидетел за Христос. За мене, както в Ерусалим, дали са го изслушали внимателно при Господа? Ще бъдете свидетели за мен? Скажат, аха, аз ти на нашите си хора. После казва Юдея, о, и тук са наши хора. После казва Самария, ама Боже, ми сте сме скарали. Ама те са пак от територията, тук на Давидовото царство. Обаче той казва и до края на земята. Какво? Чакай, ние искаме нашата си държава. Ти какво? Защо? Що ще напращаш ти там? Бог казва, извинявайте, това, че аз съм се открил в Стария Завет, не означава, че аз съм Бог само на вас. Аз съм Бог на целия свят. И както вие сте мое наследство, така и народите са мое наследство. Не може една държава да се приватизира, Бог да кажа, Бог е само за нас. Не като този коментатор, който казва, Господ е българен, но не е българен. Господ е Господ. А българите трябва да станат господни. Ако ще го кажа така със селски жаргон, българите трябва да станат християни. Просто трябва да станат християни. Не може все пак тук в нашата област, като се изцърпали. Също силата е да събираш жътва. Ще кажеш, ама нали това е овластяване, бе, брат? Да развързваме, дъжди. Да, но всичко това трябва да свидетелствува на света, че Христос е Господ, Исус е Господ, и това да ги привлича към царството на Бога. Значи всичкото това, свързано с нашето мощно, велико служение в духа, е да привлича нови души. Не само ученичество, нови души. Най-вече силата е да занесем Евангелието до краища. Силата не ти дадена, боли ма главата, аз съм много помазан. Слагам, моля се и падам от силата, изцелен съм. Ще кажеш, това може да стане. Сигурно стане и става. Но въпросът е, че основната цел на тази сила е жътвата. Да бъдат жътвите много хора. Какво правят? Какво се случва в църквите? Че силата се употребява за други неща. Само за лична употреба. Моето семейство, моите приятели, за моите близки само. Ние нямаме право да бъдем затворено общество. Църквата трябва да е винаги отворена, да приема нови части, които да стават части на това тяло. Трябва да сме винаги отворени. Нямаме право да се капсулираме. Тези, които се капсулират, отиват в манастири. И се затварят вътре. Ние нямаме право. Църквата на живия Бог няма право да се затваря. Виждате ли, Христос имаше време с учениците, но имаше време да ходи между лидаващите. Толкова добре организирано време имаше това. Имаше време с отец, имаше време да бъде с Иоанн, имаше да бъде време с Яков, Петър и Иоанн, имаше време да бъде с 12-те, имаше време да бъде с 72-та, които прати на втория тур, имаше време да бъде с по-голям кръг от вярващи, които бяха достигнали до към и ни 120, после имаше и 500, които го изпратиха там на възкресението. Виждате ли колко кръгове? Да почнем само известните кръгове да... и Исус обръщаше внимание на всички. Отец, първи кръг. Йоан, втори кръг. Тримата, трети кръг. 12, 4, 72, 120, 500. Поне 8 кръга има. А и другите, 9 кръга. Ето и 9, много ми е познат, къде съм го знал.
Поне 9 краля има описани. Исус има си време за всички. Как го е правил? Ви ми кажете, как е стало това нещо? Направо това си е някакво чудо. Не задържайте силата в живота си. Добре е да ходатайстваме. Добре е да се молим един за друг. Но използвай силата, за да говориш на другите за Христос. Основната цел на тази сила е да говориш. И да вършиш делата на Бога пред тях. А колко се притесняваме понякога да ни бъде. Колко се стискаме понякога да споделим добрата новина. И как ограничаваме този небесен поток от небето? Бог не иска. Никъде, вижте писанието в Новия Завет особено, пък и в Стария Завет знам. Бог не идва на пресеклуки, Той не идва на приливи и отливи. Той не идва така като някакви спазиви, като пориви. Не идва така, макар че съживленията се описват като отделни вълни. Реално, потока, Бог желая потока от небето е да е непрекъснат. И той всъщност го осигурил в Христос. Но това, което прави църквата, то да вярва, то да се съмнява, то да вярва, то да се съмнява. И потока не идва равномерно, а идва на талази, идва на пориви. Вместо да идва цял поток. Правилно е впечатление, когато се спряли водата и почва да я пускат и как прави водата. Хруп. И тя ти идва да хванеш и да благословиш батерията и водната. Да кажеш, колко добре всичко функционира. Бог не иска, той желая потока да е пълен. Който ви проповядва, че святия там бил повече, тук по-малко, тук понякога идва, забравете, няма такова нещо. Това не е библейско. Това е не библейско. Дела Апостолски 7:56. Какво видя един осветен брат? Какво видя? И рече, ето виждам небесата, какво пише? Отворени. Когато Исус издъхна на кръста и кравовата завеса се раздрана, небето завинаги беше отворено за нас. Завинаги. И нищо не може да затвори небето. Защото през същото отворено небе Христос изпрати Святия Дух за нас. За нас. Виждате? Ако вярвате, дъжда никога няма да спре. Вижте, обясняхме предния път, ама не обяснихме всичко. Айде за да го кажем пак така. Михей 5:7 да прочетем отново. Михей 5:7. Разберете как се движи потока. Тока как се движи на Святия Дух. Имайте го това разбиране в себе си всеки път. И останалите от тях ще бъдат сред много племена, като роса от Господа, като леки дъждове на тревата, които не чакат човека, нито се бавят за човешките чада, т.е. непрекъснат поток. Вижте, дъжда слиза, преминавайки през църквата. Тръгва. Все едно, разберете, все сякаш изпод нозете ни тръгва като река вече към другите. Идва вертикално и се излива хоризонтално чрез църквата към всички останали. За това, което Исус говори за даването на Святия Дух, той казва, от отробата ви ще потекат реки
Тук е дъжд, там е реки. Дъжд, реки. Чакайте, ама, нали дъжда е лек? Дори Йордан, който извира планината Кърмил, той става пълноводен чак в долните части. Започва от една руса, събира се, става пълноводна река в нея. Какво е правилност това всъщност? Сега аз като се замисля, тук ли е работа на тук? От една руса, пиши ли тук за руса? Пиши ли не пиши? Пиши. Чакай се, руса, леки дъждове и стига до реки. И вижте, смисъл е, че когато църквата носи видението и ангажимента да достигне до края, той също Бог казва, силата ви няма да намалява, тя ще расте повече и повече. Колкото църквата повече се ангажира да достига света, толкова Йордан ще става по-пълноводен. Колкото повече църквата се дърпа, само ще стоим около Бога и ще му се радваме, ще е едно като едно рученче, поточенце. Но колкото повече тя поема заповедта, мисията и тръгва към света, реката става по-голяма. Има ли пророчество във всичко това? Много да бе. От руса, реки дъждове, пълноводни реки. Ами да говорим за Святия Дух като вятър. Когато бяха кръстени в горницата, където според някой са 120, според мен са 12, това не е никакво значение колко са били. Вие виждате сега там в Бургана. Няма вятър. Има въздух, но няма вятър. Ами, добре, палили сте огън някъде ви хора? Добре, като запалите огъня, вие принуждавате ли го той да бъде горещ? Някак си влияете ли му той да бъде горещ? Що бе? Накарайте го да бъде горещ. Или той си горещ по принцип? Чакайте сега, Святия Дух вятър ли е или въздух във бурка? Святия Дух е вятър. Който винаги духа, значи към постоянно движение, има постоянен поток. Някои християни много харесват историята за Илия и Елисей. Брат Илия, пророк Илия, имал пророческо помазание. А пророк Елисей, като негов духовен син, поискал двойна мярка. И някои християни ще кажат, кога е Илия? Той имал половината, но... Виждате ли как се разсъждава? Как от една неправилно разбрана история християните си правят доктрини. Помазание, твоето помазание, трайно помазание, чувам. Не знам си какво помазание. Като че ли Бог раздава духа си на порции. Малко от него сега, чакай много ти. Такъв ли е Бог? Добре, ако Бог без мярка дава духа си на Христос, на нас със мярка. И аз съм съфащал от тъждърца. На нас със мярка ли го дава? Мярката идва не от, че Бог го дава на порции духа. Мярката идва от това, че ние имаме мярка на вярата според областта, в която сме действаме. Значи, не е проблема в количеството дух на Бога, а как е свързано това с нашата вяра и област, в която работим за Бога. Тоест, потока е пълноводен, брати и сестри, но вярата ни вярата е ограничителна за това, колко да действа от духа. Вижте, ако пуснеш чушмата, тя ще тече цял ден. И не ден, не цял ден, купите прикавате, ако пуснеш дълта, тя ще поставаше тече. После никога е хора ще намеря. Да, платиш. Обаче ти можеш да решиш да я не спреш.
Някои скъпи братя и сестри така се служат за вярата, че никой не пуска вода. Има вода, ама няма да ти дам. Мога да ти кажа за Христос, ама няма да ти кажа. Дайте на жадните да пият. Щоти колкото да пият тая вода, ами минерална да е, кръв. Колкото да пият, каквото пият, те никога няма да се наситят. Само живот, живата вода от небето ще насити хората. Виж, що сте тук? Ами, защото Бог ме наситил. А сега се че не дай. Разбра си, че душата ви се нуждае, духа ви се нуждае само тази вода. Зато и бързо задойш ще деля, защото искаш да пиеш от тази вода. И гледаш да има място за тебе. Защото искаш да пиеш от водата. И не само тук, където и да ти ще искаш да пиеш от тази вода. Искате да пиете. От водата е само, която Христос дава, но не искате да пиете. Ама дайте и на другите ми хора, моля ви. Дайте. Света е жадна за Христос. Някой казва на тебе вярва. О, има Бог си, има своите си. Ще повярвам. Има хора, които ще повярват. Има хора, които сега казват, че не вярват, по-що долу, че вярват. Те много хора се кълнат, че никой няма да повярват, в един момент повярват. Ние не можем да вземем за чиста монета всяко обещание на хората, нали? Абе, на вас обещава да са ли хората нещо и... Винаги ли се го изпълнявали? Без обяснението на този въпрос, искам много да си го изясня. Всички човешки обещания ли са изпълнени във вашия живот? Шардона няма да дължа, брато и няма да... А кажете всичките Божи обещания в Христос не са ли да и амин? Халелуя! И слава на Бога, днес като часовника не съдържа тези въпроси. Слава на Исуса! Благодаря на Бога! Иоанн 3:8. Християните са най-неразгадаемите хора на света, да ви кажа. Не знаеш какво ще му дари на кола. Да. Хич не го знаеш. Ма там пише така, пише Библията, аз не си го измисля. Бог го е казал. Бог го е казал. Той пастор не има на нищо, той Бог го е казал. Вятъра духа, където си иска и чува шума му. Шума е белета какво? Шума на духа е белек за какво? Че той в момента е някъде и че действа в определена посока. Т.е. има знаци, има свидетели. Шума просто казва, духът е тук и действа. Добре, айде падал кара. Чуваш шума му, значи е тук. След малко вече виждаш действието. Огнени езици. Нали? Чувстваш шум от небето. Разбраха Бог е тук. С духа си. После видяха огнени езици, които бяха върху главите на всички. Църквата днес чува ли шума на святия дъх? Че той е вятър. Чува ли шума на си? Поне слава на Бога, като стане нещо някой чудо, поне го отбелязваме. Но като че ли не се чува църквата нещо? Що не чува това? Лука пише, че има шум в Деяния на апостолите. Защо не се чува шум от учение на бяха събрани на светиите? Защо не го чуват? Имаше една песен на времето, казва, чувам шум от ангели. Християните са повече настроени за ангелски проявления, но и не за проявления от света. Някои християни много искат да виждат видения с ангели.
бели личности, така бели мъже, с... Е, ако са с криле, по-лесно да разберете с ангел, защото ако са без криле... Добре ли, ако ангел е без криле... Ама братите, те ги рисуват. Те ги рисуват. Голяма част сигурно не са били кръстени в святите. Добре. Но не знаеш откъде иди, къде отива. Така. Така е със всеки, който се е родил от духа. Чакай. Аз съм роден от духа. Добре. Обаче, той нали казва, че не знаеш на къде това. Аз как да вляза в потока на Святия Дух? Защото, вижте, ти може да знаеш първо, че не казва метеоролозите, утре ще духа западен вятър. Значи, макар че вятър сменя често посоките, но преобладаващия вятър идва от запад, примерно. Никак да знаем на къде духа Святия Дух. Хубаво, родили сме духа, имаме духа. Ама как да разбера сега, как да го последвам сега, как да вляза в този поток? Отговорът е в Евангелие на Йоан 16:13. Как да се нося по течението, не на този свят, течението на Святия Дух, потока на свят. Как да се, как потока да ме движи? А когато дойде онзи, кой? Духът на истината. Ще ви опътва. Той ще ме води на къде се движи в момента. Тоест, Святия Дух няма да те остави в неизвестност каква посока да се движиш. Така че, когато искате да бъдете опътени, се молете така, татко. Разкрий ви чрез духът си посоката, която трябва да се движи. Разкрий ми къде трябва да отида, какво трябва да направя, кога трябва да отида, как те го свърши. Разкрий ми. Положи всичко това в мен. Някои християни по факта, че почти нищо не чуват, как ама значи нищо не трябва да правя. Не така. Вярвай, че когато тръгнеш да го правиш, ще знаеш какво да направиш. Ама аз, брат, нищо не чух. Смятате ли, че отец е толкова лош баща, децата му да искат и той нищо да не влага в живота им? Когато не си чул и липсва действие от твоя страна, влизаш в писанията на апостол Йоан, който казва, че трябва да имаме увереност в любовта, трябва да познаваме неговата любов. Когато не познаваш тази любов, когато нямаш увереност в тази любов, ти си казваш, ама аз исках, той нищо не направи. Аз ти си стоя. Не повярвай, че той го вложил. Програмата, ай ще го кажа, имаш програмното обезпечение, в момента, в който тръгнеш да действаш, всичко ще ти се изясня. Неказването нищо от Бога не значи бездействие. По-скоро повярвайте, че Той ви обича, че Той е вложил. Той е вложил опътването в твоето сърце. Затова даже каза, когато бъдете изправени да говорите пред... Не мислете, какво ще говорите пред високопоставените, но в момента, в който застанете четвърто остатък, аз ще ви дам. Тоест, казва, аз вече съм се погрижил. Слава на Исуса! Добре, след като Святия Дух се движи като поток, който не се спира,
Смятате ли, че ако Святия Дух е толкова активен и че Святия Дух е дух, личност на действието, вие вярвате ли, че единствено личности на действието Бог ще употреби? Ми да. Святия Дух няма да употреби пасивни християни. Той ще употреби само активни. Само тези, които са на действието. Защото самия същността на Святия Дух е действие, движение. Непрекъснато движение. Няма мърдане. Трябва всички да сме активни. Всички трябва да сме активни духа, брати и сестри. Псалом 23:5 всъщност. Псалом 23:5 стих. Приготвяш пред мене трапеза присъствието на неприятелите. Добре, ти как мога да се храниш, ако си заобиколен само врагове? Не ти ли присяда? Не се ли оглеждаш на ляво надясно? Кой е седнал на тази трапеза освен нас? Той като изседнал, това какво въздействие има върху евентуалните неприятели, които са наобиколили твоята маса с всички хубави неща на нея? Явно има ограничителна заповед да не те доближава. Само да те гледат. Какво е идеш? Християните правят обратно, ние винаги сте от тях, не други християни. Когато е много трудно, те се занимават повече с враговете си, а не се занимават с Бога, който приготвя слово на победа срещу неприятелите. И вместо да вземат слово от Бога, което е вече на духа, четвъртък, ако сте били, щяхте да чуете за копието на духа, ако бяхте пак в този четвъртък, който мина, щяхте да чуете за английския лък на духа. Може да отворя на скоба да кажа за копията на духа? Да кажем за копията на духа. Брати и сестри, средствата за воювани от Бана, изброени в Ефесяни 6 глава, касаят единствено и само близък бой с неприятел. Но, имайте предвид, че това не са единствените оръжия, които Бог ни е дал. Бог ни е дал копия в духа, което е какво? Мога да се помоля за някой, ти може да се помоля за някой, който е много далеч от тебе. И атакува някъде там от дявола, ти да се помолиш и да върши на кропи и да го... да го ликвидираш. Същото е употребата за далече бой за лъка. Сега не искам много да написам детали, какви са пораженията от лък и какви са пораженията от копи. Кое кога се ползва. Но само ще намекна това, че когато ползваме духовен лък, ние действаме с мъдростта на Бога, с цел да ни отрежда неочакван за дявола начин, който да бъде неутрализиран. А когато говорим за копие, ние говорим за много масирана атака, която се използва много, много мощно въоръжение. И двете целят едно и също, но потребата им е в различни ситуации. Вие нали не се молите само за себе си, вие се молите и за други. Примерно, аз имам близки, които са далеч от, не живеят в България, ами единственото, което мога да направя, е като се моля за тях, тя са далеч, да изпращам копия срещу всичките им неприятели на моите близки. Примерно, вие не правите ли те? Мятате ли по някой копия? Много пъти. Много пъти.
толкова често го правят, че чак месец сме го сложили някъде. Забрали сме за себе си. Обаче, ако той дойде срещу нас, но това копието е в мене. А, видяме, че идва и ако меча не е в мене, пуска стрелите. Да не само тяло да остане да пуска стрелите по нас. Огнене. Така, какво друго ще да кажа? А, това. Приготвяш пред мен трапеза в присъствието на неприятелите ми. Искате ли слово от Бога, когато стане тежко в живота ви? Или чупите пръсти, като... Помазал си с мир от главата. Дали защото е помазан с мир от главата ти, нещо е станало тук с ума ти, нещо е станало с духовната ти сила, нещо е станало с сърцето ти, дали за това чашата ти пребива? Добре, ако няма помазание, чашата ти ще прелива. Няма да прелива. Ами аз трябва да се просто да смущавам, да спира словото и мога да чувам някакво шумоление, някой говори. Мога конкретно, съжалявам. Искам да кажа нещо за славата, защото това е много важно откровение. Славата, която Христос ми даде, е да бъде възстановен този свят. Да бъде достигнат този свят. Не случайно бяхме кръстени в Духа. Не случайно гълъба кацна, когато Христос беше там на Йордан. Не случайно сме кръстени в Йордан. Но, запомнете следното, когато ние прославяме Христос, ние не го прославяме със славата, която Той е дал на нас да възстановим. Ние Него го прославяме със славата, която Той прие от Отца си да бъде равен с Бог отново. Защото ние не представяме Христос като някой просто от нас. Затова каза и Павел, ние не познаваме Христос по плът повече. Нали? Ние го прославяме като Господ, не просто като някой, който е служил на човека на тази земя. Разбирате ли? Не като някой просто, който сам изцелявал болните и проповядвал царство. Не. Ние го прославяме с Неговата слава като Господ. Тоест, движим се в славата, която Христос ни предаде, славата, която беше изгубена от първия дан, последния дан Христос ни я даде, но го прославяме в Неговата слава, а не в славата, която Той е имал на тази земя. И като потвърждение на това ще кажем следното. Когато се гледаме в огледалото на Божието Слово, ние се преобразяваме в Христовата слава ни преобразява, но това е славата на възкръснения Христос, а не славата на Христос, който беше като човешки син на земята. Казва се, Господната слава ни преобразява. Тоест, само абсолютната слава на Бог може да ни преобрази в подобие на Бога. Иначе, ако сведем нещата до другата слава, ние ще си говорим тук, той е добър човек, той има висок морал, той е много благороден, той е добър учител, той е невероятен пророк. Ох, ти ако знаеш. Да. Смятайте, когато Христос е накранил 5000, когато Христос е накрадил 5000, няколко хиляди човека са следели в момента къде е бил Христос, само и само пак да ги нахрани. Малко разширявам нещата. Когато учениците се качват сами в ладията,
Имало хора, които се наблюдават как. Той не са, като си значи, той пак е от тази страна. Почва да претърсва цялата земя. Унази лодка тръгна без тебе. Ти как си дошъл до тук? А това е момента, в който Исус ходеше по... Брати и сестри. Знаете ли колко хора щяха да напуснат работата си, ако Христос беше почнал да ги храни? Всеки ден. Добре, ако имате средничество и нужда, Бог да ви благослови. Да, аз да първо да кажа за сестра Николинка претърпява.